готинка. Да. Ама, тръгна ли? Има ли... Я да видя ма. Я стой тук, котинка. Виж краката долу. Да плаче. Оли коренчето. Да. Оли тормозен животно. Не. Момиченце, да. Маца. Не. Иска да бяга. Не. Айде, ела Ти тук. при мен. Оли на масата котката. Вижте ли, глед. Като ми ще е паница. Ти би мал събира То се зарадва, ма. Чакай, то картоф няма оцет. Матинко, до момент какво мога да ти предложа? Изчакай сърцата, като изчакай. Яде, не? Оли, как се теш? Вижда ли това? Ближи го. Иска ли да позира? Чакай да позира. Се огризе. Нали? Примерно. Мяу. И аз не ми се котката. Бъдеш тази лапа, ти ще държиш по-добре. Какво да искаш? Дай да го. Това е клип сега. Вижда ли си нещо? Или е много тъмен? И как сигурно се вижда къде Ами, много е тъмно. Почти светкавицата. Не знам как. Много Не се клипове. вижда да ти кажа. Много клипове нямат светкавица. Не, трябва да има. Не се ли вижда, ма? Много е тъмно. Само компютъра се вижда по-добре. Тук не са по-светли изглеждат. Имаше една точка сигурно. Малко. Да, ама. Преди неща много хубаво. Виж, не, това не. Не може да види. Оли, коти си това свали дължа, не я снима. Не знам. Благодаря. Точно за това питахме, нали? Нали няма звук? Не има. Трябва да има. Ох, мамка му слуша ли? Това чу. Еми. Сега има светкавица. Че кога за първ път крайна сметка разбрах, че май пиеш доста яко? Стани и прави впечатление, че да е доста яко. Правих светкавица. Ничо още вече. Виж, има. Тя е много по-стара, тя не е негова. Какви ледено момиче. Тя пък от 100 години. Маца. Сега не мога да кача на масата. Дай се не мога да се Снимай види. котката, да. Берема. Не бе, има светкавица вече. Къде е тази светкавица? Еми вече е по-светло. Ма това не е светкавица. Не, нагласих автоматично. Първиш отстрани да ти свети ли? Да, да свети лампата. Лампища. Коя лампа? На светкавицата. Те къде свети? Откъде излиза светкавицата, бе, Лили? Снимаш как е? Е, от тук излиза лампата. Лили, като се бъдеш мисли за това на клипа, винаги се сещай. Пак не е много светло. Ние това са просто пилешки сърца. Да. Карантини, там мръс.